Добре хора, пак се върнахме и това вече стана петия епизод. Така. И да продължаваме да търсим. Добре, аз не намерих диаманти, само айрон. Да, падна в лава. Да, виждам, че не си, за тебе съм. Тук аз бях в този басейн. Само че нямам айрон кирка, дай ми. Аз напри. Имаш айрон. Дама кирка. Напри къпата ще имаш айрон. Ако ми дадеш айрон кирка, ще дам половин стак айрон. Ще ми дадеш едно дума. Добре. И две желава отгоре ще отиш хабено. Да, имаме поравно. Ти колко дума имаш? 8. Yes. Аз си бях направили кирка. Първо сме така и така ще да ти дам. Ще изтафя. Ще изтафя то с айрон. Ще изтафя то с голд. Какво бе? Дома. Да бе. Ебам се лаписи. Па само лапис. Ай, мани се! Няма се телепортираш. Читър! Ебах ти клиповете. Хора, никога не се абонирайте за Мистер Сайн. Да, слушайте го. Или не му участвате в поредиците, защото е читър. Не правете поредици. Чистър съм, да! Аз съм читвал голдове. Аз съм читвал в сървайвала. Къде читнах? В всичките сървайвали, които съм си ги играл, без мен си читвал. Да бе. Не бе, нали първи сървайвал, където първо път не говорим, точно това беше читвал, като ти казах за геймът. Зели сървайвал си. Аз ще изкопая този. Вече имаме стак и 2 редстоун. Ще си направим лампи. Така почти имаме за един голден сет гол. Аз ще си имам голден епълка. Голден епълк? Да. Ма блок ли? Не бе. Поне аз ти дал голден епълката, нали? Къде е? Аз няма да твоя моята посока. Това е равин, нали знаеш? Кога па го намери? Не сме. Ай, мани се, бе! Как бях тръгнал в тази посока? Изчезвай, бе! Чуеш ли ме? Чувам те, бе! Знаеш какво намерих? Какво? Ела да ти покажа. Колко си намерил, виждам. Кажа ли намерих? О, Смарт. бе!
Емералд. Откъде е? Е, тук отгоре! Аз на колко чунка съм? 16 чунка е бахти. Аз съм на максимум. И аз. И не ми Мъгъ! Какво мъгъгаш? Иначе знаеш, че Емералд е 25 пъти по-редък от диаманта. Много порядък. Не, диамантът има на 4, на 2, на 5, на 6, на 7, на 13 най-много, а Емералдът го намаляваме по 3, по 4. Кое по 2, по 3, по 4? Да ти подаря ли Емералда? Да, не. Ще се фърлиш ли в лавата за мен? Не. Така ли? Ако го фърлиш в лавата, блок. Дай го на мен. Който това не е? Уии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 ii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 i Кит. Аре ще направим броня. От какво? Идва да мене. Да си правим печи и да правим броня. Мога. Брат, къде ти бе? Къща. Що? Работи. Айрон. Дам половината. Ето, къде си ги Аз не че четвърт между хомото. Ето ти половин стак. За кое? Ми за брони. Какво ми даваш? Ето ти колко? 33 редстоун, 10 голд, 40, не знам там колко лакс. Не колко така кабелка. Колко? 3 стака. Кабелка. Иначе ще изтръгна бокуци. Тиквата букуки? Тиквата не, ако почнеш да правиш фермата, ще съм ти благодарен. Защото сега аз ги правя фермите и тия работи. Добре, аз имам вече една ръкаска. Да имаш флинт. Аз ще си първи хляба. Това си правил. Омага, човешкото достоинство, мъжкото достоинство се е получило, ако погледнеш отзад. Отпред, така отдалеч. Погледни твоето. Се е получило на мъжко достоинство. Ей, я не ми бъжи това. Матре! Фрусара! Яйцеклетки, яйцеклетки, яйцеклетки. Това е ти взима делично, не знаеш? Колкото меча. Чимбата. Не, малко. Не, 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 не. Тъп неща. Не, не. Няма, бе. И утре ще да се с тебе. Още няколко секунди имаме с хората и... Имаме 40 секунди. Спирам. Шапка ли имам? Каска, да, каска. И панталони и бутуши. Аз това поне ме вкасна ми дойде една нова каска. Няма ти дам. Иво! Искам да дам един подарък. Не мерси. Не иска да не. Добре, и си мълчи, като ми казвам името. Какво? Казвам името. Ти не си кажеш Ивайло, брат. Аз винаги те бъркам с един приятел, защото той